Здравейте, пичове! Аз съм Дарон от БГ, може да наричате Георги. А то тук до мен идиоти на Diamond БГ. Наричайте го. Diamond БГ. Същото. Трябва да започваме с мисълта. Не знам защо. Аз. И на теб ли цепи? Не, сигурно съм. Аз започвам да събирам дар. Какво събираш моя дарове у мен? Аз съм без звук. Дайте си хубавкилца. Не си го включвам. И ако таковате, той ви е по-малкия брат. И ако ме питате кой е той, той е по-малкия ми брат. Да, бях. Току-що свърши детска градина. Да. И съм по-умен от него. Да, защото днес изкара 105 IQ на тест. Но това са подробности. Да. Колко са кирски, брат. Висос колко съм кирски. Ти не знаеш къде да отидеш. Така. Извинете, ми се обърка. Да, ти си на 6 годинки, ставаш първи клас, някак да не се обърка. Висмен! Висмен! Стига без това. Така, стига да дай мотор, бери. Ела да ти дам брадва, че не мога да те гледам как купаеш. Какво аз си направя? Абе, Слави, ела при мене. Добре, ти ме скарти на тейбъл. Да. Аз съм за тебе. Добре, сега съм И ги хвърлих една брадва, която е за теб. Благодаря. Ау. Благодаря за тървото. Какво да бъде? Просто ти казах. Цвете и са. Ами ако искаш го вземи, ако искаш не го взема. Ами то съвсем го взех и за това го сложих. Цвет на ми. Защо забинеш такава? Какво ме удръжа? Извинявай! Няма нищо. Изчакай ме! За политика. Ти колко има стърво? Аз почти съм събрал цял стак. И аз почти. Ти си по-напред. Да, ама ти всеки път си по-напред. Да. И така. Тъпо дърво няма по-тъпо дърво. Така. Дървото е толкова високо. Така. Колко се прави дърво? Сел съм. Смятаме да приключваме. О! Като за първи епизод винаги трябва да. Поне според мен. Изчакайте Изчакайте. да се появя при него. Както това. Имам цял стак. Аз нищо не направих. Този епизод нищо не направихме, но ако ни следите, продължавайте.
Продължавайте да ни гледате. Я говори аз докато си псувам, нали? Ето ти един стак. Станиславе. Ба, What? ба. Искаш ще ударя ли? Не! Ами, И без това мога да направя не. аз мога 2 меча. И аз мога повече меча. Мога 1500. Аз мога... Ти си пикло, не можеш нищо. Ей! Да си Ела ми напиш тука! И така, довижда. Довижда.